Агрокомисарят Фил Хоган обяви основните насоки в общата селскостопанска политика на Европейския съюз след 2020 година. Справедлива подкрепа за доходите на фермерите и опазване на околната среда са сред водещите елементи на бъдещата ОСП. За екологизирането на селското стопанство ще се разчита на по-широкото прилагане на прецизни селскостопански техники и електронизация. Новите насоки са съгласувани с работния документ за устойчиво управление на водите, който беше подготвен през април от Комисията по земеделие и околна среда. Водещата инициатива е държавите членки да поемат по-голяма отговорност, когато решават как и къде да инвестират средствата си по линия на ОСП, за да постигнат амбициозните общи цели, свързани с околната среда, изменението на климата и устойчивото развитие. Форум, посветен на бъдещето на земеделието, се проведе в столицата. Участие в събитието взеха и международни експерти. Съорганизатор е Българската асоциация на собствениците на земеделски земи. За първа година сме членове на най-голямата европейска организация ЕЛО. Това са на собствениците на земя и като такива ние се явяваме на съорганизатори. За първи път се провежда този форум в България преди нашето домакинство в Европа и идеята да се дискутират всички проблеми, както знаем, в земеделието в Европа. Много се радвам, че в България ние имаме обща единна позиция по отношение на бъдещето на обща селскостопанска политика. При това постигнато консенсус между различните асоциации, държавата, неправителствените организации и представители на науката. Преди да говорим за директни плащания, зелени мерки, инвестиции в селскостопански райони, ние трябва да знаем имаме ли средства за да реализираме такива политики. В какъв обем ще са те? Най-важното тук е да кажем, че влиза така наречения единен одит на земеделско стопанство. Риди са други подобрения по отношение на масата контроли, които ги има. Доброволната обвързана подкрепа. Това е един от най-мощните инструменти за подкрепа на конкретните сектори при възникване на кризи на пазара. Великобритания е готова да плати 55 милиарда евро по своите ангажименти до този финансов период, до тази финансова рамка. Тук не става въпрос за плащане на някаква цена, която ние така просто искаме. Тази сума вече е близо до реалните ангажименти, по които Великобритания вече се е ангажирал в тази рамка. Но спокойствието е само за този финансов период. Излизането на Великобритания от Европейския съюз означава една дупка от 10 милиарда евро ежегодно в обща селскостопанска политика. Също е много важно. Затова този нов модел, в който Европейската комисия, или нека да кажем европейски институции, задават рамката, поставят цели. Това са общностните цели. Целите, които трябва да бъдат постигнати до ниво Европейски съюз. Но остава свободата, държавите членки, да имат гъвкавост при достигане на тези цели, е един много добър подход. Председателят на Асоциацията на земеделските производители в България, Венцислав Върбанов, изложи общата позиция на браншови организации за бъдещата селскостопанска политика. Запазване и сближаване на директните плащания на хектар между държавите членки. Отклоняване на историческия подход. Разпределяне на средствата за програмата за развитие на селските райони между държавите членки, отчитащо разликите в богатството между жителите на различните страни. Ние желаем запазване на досегашната структура на първи и втори стълб и обща организация на пазарите. Искаме по-голяма гъвкавост за държавите членки при избор на решение относно прехвърлянето на средствата между двата стълба, както и желанието ни за реално упростяване, това за което говори господин Ручев, но това упростяване да бъде не само за фермерите, а и за администрацията. Искаме ясни, разбираеми и облегчени правила за санкциите, както и опростяване на самата система за контрол.
Искаме и запазване на обвързаната подкрепа. Подкрепата за младите фермери също е залегнала в бъдещата обща селскостопанска политика след 2020 година. В семейната ферма на Рангел Матански се отглеждат 100 млечни крави. Всеки говори за младите фермери. Те са тема на всяка от досега прилаганите политики за развитие на селските райони. Но резултатът е следния. 6% под 35 години са заети в земеделието в Европа. За новата ОСП се говори, че има нужда от нова кръв. И изхождайки от това, за мен лично аз мога да разгранича два вида млади фермери. Едните са, които продължават бизнеса на родителите, но за мен важното е самите родители да останат вътре и да помагат на моите фермери. И трябва да се намери начин това да се стимулира. Не просто да оставят стопанството и да продължат или да се пенсионират, или да продължат в друга сфера, а да бъдат до младите хора, защото трансфера на опит, трансфера на знания и умения е жизненно важен. Втората категория млади фермери са стартиращи млади фермери. Тези, които или започват нов бизнес, или допълнителна дейност към съществуващата. Те са хората, които се изправят пред страшно много проблеми. Липса на финансови средства. Високо конкурентен общ европейски пазар на произвежданата от тях земеделска продукция. Ограничен достъп до земеделска земя за стартиране и за развитие. По мое мнение, тези хора трябва да бъдат стимулирани да реализират земеделски бизнес не единствено и само насочен в тези конкурентни сектори. Тоест да се търси, освен земеделската дейност, да бъдат добавени други различни подходи, като биологично земеделие, социално фермерство, феномен, който набира все по-голяма скорост в Европа, т.е. да се дърси и добавена стойност за обществото чрез прилагането му, защо не селски туризъм, преработка на собствена продукция, изграждането си вериги на доставки, т.е. да се търси комплексен подход за получаване на доходи не само единствено от земеделската дейност, а и от други дейности. Защото малките стопанства, те са уязвими и много зависими от цената на земеделската продукция, която произвеждат. Един от панелите на форума, посветен на земеделието, засегна въпроса как конкурентоспособността и опазването на околната среда могат да съществуват съвместно в българската земеделска среда. Всички искаме да правим бизнес, който е печеливш. От друга страна, като собственици на земеделски земи, като фермери, като ползватели, ние всички желаем да опазим земеделската земя, за да може тя да е продуктивна и да бъде плодородна и за бъдещите поколения, и за бъдещите бизнес периоди. Така че това е една изключително сложна задача. И за мен е огромно предизвикателство да говоря по тази тема. Смятам, че комбинацията между прецизно земеделие, дигитално земеделие, щадящи почвени практики, агроекологични практики и мерки, както и различните зелени инструменти, използването на покривни протеинови култури и стимулирането на този вид дейности, извършвани от земеделските производители, са пътят и начинът земеделието да бъде едновременно конкурентно способно и в същото време да бъде екологично и да бъде устойчиво. Еврокомисарят Хоган възлага големи очаквания на съвременните технологии. Пример за това е електронната платформа за управление на баланса на хранителните вещества в посевите. Тя ще позволи по-ефективно и целенасочено използване на водата и химикалите, като торове и препарати за растителна защита. Достъпът до електронната платформа би трябвало да бъде безплатен. Намеренията са тя да използва данни от различни източници, включително от Европейската спътникова програма Коперник.